сърцето на източните Родопи, край тихите води на язовир Студен кладенец, село Лисиците пази свят, в който времето тече по законите на природата. Тук влакът минава между скалите и водата, въженият мост свързва бреговете, а стотици розови пеликани превръщат пейзажа в едно от най-дивите и красиви кътчета на България. Заедно те разказват история за хармонията между човека и дивата природа. В южните склонове на Родопите, там където планината бавно се спуска към водите на язовир Студен кладенец, се намира едно от най-необикновените селища в България – село Лисиците. Откъснато от шума на съвременния свят, селото сякаш живее в собствен ритъм. Тук времето не се измерва в минути, а в изгреви, в движението на облаците по склоновете и в тихото преминаване на влака, който прорязва пейзажа като стоманена нишка. Единственият път към Лисиците е прочутият въжен мост. Опънат над спокойните води на язовира, той свързва не просто два бряга, а два свята. От високо пейзажът разкрива своята истинска величественост. Скалисти склонове, прорязани от дребни свлачища, се спускат към огледалната повърхност на язовира. Зелените гори бавно си връщат териториите, които човекът е завоювал. Природата тук не бърза. Тя работи търпеливо, като художник, който нанася фините щрихи на живота. По железопътната линия, сгушена между водата и планината, преминава влакът по може би един от най-живописните маршрути. От прозорците се разкриват панорами, в които скалите, горите и водата се сливат в един спокоен и монументален свят.
Язовир Студен кладенец е не само инженерно съоръжение, но и убежище за дивата природа. Неговите притчини и брегове привличат десетки видове птици, а сред тях най-внушителни са розовите пеликани. Събрани в големи ята, тези величествени птици превръщат бреговете в сцена от дивата Африка, пренесена в сърцето на Родопите. С размах на крилете, достигаш до 3,5 метра, розовият пеликан е сред най-едрите летящи птици на континента. Въпреки внушителните си размери, той се издига с лекота, използвайки топлите въздушни течения като невидими асансьори към небето. Възрастните птици придобиват характерния си розов оттенък благодарение на каротеноидите в храната си, същите пигменти, които отцветяват фламингите. В ранната утрин, когато слънчевите лъчи докоснат белите им пера, те сякаш светят с собствена мека светлина. Язовирът е важна спирка по миграционен път, който свързва Европа с Африка. За много от тези птици, водите край лисиците са място за почивка и възстановяване по време на дългото им пътешествие. Присъствието на пеликаните е сигурен знак за здрава екосистема. Там, където те намират достатъчно храна и спокойствие, природата функционира в своето естествено равновесие. Лисиците е повече от малко родопско село. То е наблюдателна точка към един свят, в който човекът, планината и дивата природа съществуват в рядка хармония. Когато влакът отмине по релсите край водата, мостът затихне, а ятото пеликани отново се събере на брега. Остава усещането, че тук природата все още разказва своята история такава, каквато е била от векове.